В името на каузата за опазване на околната среда, студентите от Варненския медицински университет и Висшето военноморско училище обединиха сили в кампанията «Зелен живот». Те откриха пунктове за събиране на пластмасови капачки и хартия. Капачките ще бъдат предадени на сдружение «Аз вярвам и помагам» за закупуването на апаратура за недоносени бебета. Парите от хартията ще са за друга благородна кауза – да се подпомогне лечението на 27-годишната Илияна Христова, бивш служител на Медицинския университет и бивш негов студент, на която предстои трансплантация на бял дроб. На 27 април пунктове за капачки и хартия имаше в Медицинския университет от 12 до 15 часа и във Висшето военноморско училище от 15.30 до 17 часа. Това е много добра кампания. За първи път я организираме, като много добре се получи това да обединим две много благородни каузи в едно. И се надявам наистина да успеем да помогнем по този начин и на природата, и на нуждаещите се хора. Щено положително изненадани сме от факта, че всички хора са събирали капачки и просто чакат момента, в който да ги дарят. И не очаквахме такъв наплив от хора, но всичко това е естествено за благотворителност и ние сме много щастливи. Пункт за капачки и хартия ще има и на 28 април до Пантеона в Морската градина от 9 до 13 часа.